Здравейте, започва Контра, където ще направим дисекция на драматичната победа на Англия в полуфиналите на Европейското първенство над Нидерландия и ще очертаем някои планове и очаквания за финала в неделя. Аз съм Даниел Любомиров и съм в компанията на колегите Георги Коев и Радослав Стойков. Здравейте, колеги! Здравейте! Ами, предлагам преди да говорим за мача конкретно, тъй като се получи някаква полемика на полувремето най-вече, може би има някаква логика за това, но нека просто да си кажете мнението първо за дуспата, защото това може да кажем, че е някакво спорно положение. В Англия даже бяха особено критични, може би странно за мен, Георги. Ти какво мислиш за дуспата? Имаше ли я и трябваше ли всъщност толкова да се коментира това решение? Ами, то полемика винаги ще има, особено на полуфинал на подобен форум. Да, дуспата може да бъде погледната като дискусионна, но според мен я имаше. Аз честно казано, дори докато гледах мача, още преди да даде VAR сигнал, точно това си помислях, че всъщност това нещо действие ще бъде нарушение на всякъде другаде по терена, всеки един момент от мача, да. И би било грешка, ако не се свири като фал, така че всъщност според мен закономерно е дуспа. Да, Ради, ти какво мислиш? Имаше ли основания да се да бъде дискусионно това решение? Не, чиста дуспа. Сега много хора ще кажат, нали, ама какво е това? Ако, както и Георги каза, на всяко едно друго място по терена, ако беше това нарушение извършено и беше свирено от съдята, изобщо нямаше да бъде поставено под въпрос. Това, че се случи в наказателното поле и сега някои хора ще кажат, че е било малко пресилено. Едва ли не има едно очакване, че дуспата трябва да е кристално чиста, за да може да отсъдиш. Факт. Може би други хора ще кажат, че едно време по-често виждахме изпълнение не пряк с обоен удар при високо вдигнат крак или нещо подобно. В случаите имаш явно нарушение. Дори самото посягане, независимо, че Кейн беше ритнал топката и някой каза, това е било след като топката била изритана, няма значение. Това е нарушение. Така че е чиста дуспа за мен. Добре, като изключим това, Георги, най-после едно поне. Едно полувреме от Англия, което може да кажем, че беше с динамика, с създадени положения. Отбелязан гол, след това още ситуации. Това ли беше най-доброто полувреме на англичаните? Ами то най-доброто полувреме беше със сигурност. Аз дори бих казал, че това им беше най-добрия матч. Май дигнаха като цяло в правилния момент оборотите. Направиха добър матч. Англията и през второто полувреме да свалиха оборотите и не контролираха между 60-та и 75-та минута матча по такъв начин, по който го правиха през първото полувреме, но като цяло според мен не оставиха съмнение, че са по-добри отбор на терена, макар че сега Нидерландия имаше своите шансове и своите възможности, но англичаните бяха по-добрия отбор. Според мен чисто тактически подходиха много правилно, затвориха правилните зони и спечелиха битката в средата на терена. Просто не оставиха никакви шансове на халфовете на Нидерландия и всъщност според мен там спечелиха матча. Деклан Райс, Колби Мейно, Фил Фолън в определени моменти, макар че направи много добри неща, аз въпреки всичко бих бил критичен за определени негови действия, но като цяло бяха доста по-добри отбор. Ради, такава висока оценка ли даваш на Англия, толкова ли беше по-добър отбора и всъщност аз прав ли съм да правя разлика между първото и второто полувреме или трябва да ги похвалим цялостно? Да, гледаме добоя като цялостно и на фона на изминалите Англия дигна нивото и доказа, че е по-добре от двата отбора в този полуфинал. Освен това и Нидерландия доказа, че е по-слабия отбор, защото като цяло не беше на ниво да се противопостави и да надиграе Англия в никакъв момент. Това, че така се развърши в боя и нидерландците търсиха начин. Видимо, според мен, особено след почивката, да докарат в боя до продължение и дуспи, а не толкова да стигна до победа. Вече Англия, нали, да търсеше победата. Да, искам да кажа, че отбора на Нидерландия търсеше, да, според мен, извиня, от двата тима точно така ми мисля, че двата тима Англия повече търсеше победата и беше малко по-добри отбор, докато Нидерландия, като че ли това беше лимита или просто така беше ограничен по някакъв начин отбора, но за мен това заслужение победител Англия в този двубой, защото просто имаше разлика и не толкова, че англичаните играха кой знае колко добре, но в сравнение с предишните мачове бяха едно ниво по-нагоре. То не е и трудно и това го очаквахме общо след всеки матч на това европейско. Второто полувреме нямаше ситуации толкова за Англия. Те направиха три атаки, вкараха два гола, единият беше отменен. Не разбрахме защо обаче.
Е, за засада, да. За да, засада. Която не ни показаха, че е засада. Това ще да кажа, не ни я показаха, не, да, но... Този стоп кадър със сигурност не може не убеди, да кажем, да, че не това убеди. Е засада. Не убеди, те най-вероятно и заради това не ни показаха, защото най-вероятно става дума за някакви милиметри, сантиметри и така нататък. И за да не предизвикват допълнителна полемика, според мен не ни го показаха. Иначе, сега, ние нали, много ясно трябва да си дадем сметка, че в крайна сметка това е полуфинал на толкова голям форум, като Европейското първенство. И ти колкото и да играеш добре през първото полувреме, да си по-добри отбор, да надделяваш, въпреки всичко и двата отбора, англичаните допълнително с наслоените психически така... Да кажем, проблеми е силно, но да, своите неща, които ги дърпат назад, внимаваха да не получат втори гол и затова и не според мен не се опитваха така толкова настойчиво да атакуват и толкова да пресират в предни позиции. Двата отбора бяха притеснени, по-скоро не искаха да допуснат гол, но англичаните видимо търсеха повече победа. Други въпрос, че Нидерландия също имаше добри положения на контратакът. Сега те имат добри футболисти в предни позиции, бързи, с добра техника на скорост, но цялостно в... аз съм абсолютно съгласен с това, което каза Ради, че цялостно в двубоя се създаде поне за мен, а според мен и за повечето хора, усещането, че англичаните контролират мача, точно когато имат необходимост да го направят и са по-добри отбор. Когато искаха да вдигнат оборотите, те го правяха, направиха го и последните 12-13 минути. Всъщност тогава паднаха и той е спорен гол, за който ти спомена, и гол, който им донес победата. И удара на Палмър, който не се получи, но пък беше положение. Същото на практика за мен се получи през първото полувреме, когато те получиха един гол и всъщност отвърнаха с поредица от добри положения, които можеха да стигнат до гол и в крайна сметка се стигна и до тази дуспа, която нали, донесе гол на Кейн. Да, след това естествено. Още положение, да. Реваншира ли се Дъмфрис с изчистването на гол линията? Защото това си беше гол. Ако то, да, и една там, града това. После. Да, той не го е направил. Мишлен човек, който игра добре в този добой, играе предишния и по-предишния. Тоест, факт е, но се е факт, че тези положения бяха създадени пред вратата на Нидерландия. Показва някаква нестабилност в това, но нещо, не е нещо, което не сме очаквали. Това ранно попадение на Симонс, което като че ли нидерландците по-скоро биха искали да дойде по-късен етап в боя, дойде много рано и така отвори до боя. Но грешката на Лалетата беше, много бързо допуснаха изравнителното попадение. Оттам нататък нещата се зациклиха за тях, защото може да коментираме после детайлно и цялостното представяне и треньори и смени и тези неща, но се видя, че при нидерландците те не бяха готови да поведат и толкова бързо да трябва после пък да бъдат да допуснат изравнителния гол, защото после в един момент те трябваше да чакат до последната минута, да, както споменах вече, да евентуално за продължение и доспи. Да, което все пак също Англия е спорно дали е добра идея. Да, ще издържиш, да. От гледна точка на това ти какво мислиш, защото пък Англия очевидно реагира адекватно и след това създаде допълнителни положения, въпреки че и градите са един на един, все пак това също една на една, нека така да кажем, но второто полувреме не беше ли малко неочаквано, или ти вече си обясняваш, все пак и Саутгейт е такъв човек, но примерно Нидерландия промениха някои неща с включването на Валд Векхорст, докато Англия остана със същите единици, но пък поведението беше малко по-прагматично, така да кажем. Ами да. Сега, той не е случайно Саутгейт от доста време търпи критики за това, че той не обича първо да прави такива генерални промени в отбора. Че не обича изобщо да сменя единиците, че прави късни смени, нали, изобщо подхода към мачовете трудно се променя в движение. Той някакси има един строго определен план, който е решен преди мача и това е. Сега той дали ще стане или няма да стане, друг въпрос. Иначе да, той на практика, те и смените му какви бяха. Той смени, просто отвори левия фланг с Люк Шоу, на когото на почивката говорим смени Трипиер, да. но той като цяло очевидно няма доверие на Люк Шоу, че може да изиграе 90 минути. И просто затова го пускаме в почивката. И след това той направи в общи линии смени, които са горе-долу идентични. Той смени Хари Кейн с централен нападател и просто Фил Фолдън, който второто полувреме тотално се позагуби, го смени с Кол Палмър. Иначе той рядко ще направи някаква супер такава
различна смяна и да, и ще пусне централен защитник, когато води, нали, последните 5 минути да затваря. Това е неговата стратегия, всички я знаят. Но да, пък и другото, което е, ние също много сме критикували, всички критикуват Саутгейт, но той за пореден път, изобщо кой е вярвал, само преди няколко години, че Англия може да достигне два поредни финала на големи форуми. Кой изобщо си го е мислил, а той го направи. Това е почти шокиращо според мен за по-голяма част от футболната общественост. Да, такъв треньор да достигне до там. Е, да, с такива футболисти по-трудното понякога е, може би, да не постигнеш очакванията. Той със сигурност ги постига, естествено. Това е втори пореден. Означава ли това, Ради, все пак и заглавието ни е такова, че все пак трябва да спрем с критиките към Англия. Между другото, според мен, самите критики към тях, и преди сме говорили, те спряха след всъщност класирането за полуфиналите. Сега вече, може би, трябва ли да спрат критиките наистина? Ами, нека погледнем от две страни. Едната е тези футболисти, този отбор, дали играе добре, дали тези играчи биват използвани максимално, оптимално от този менеджер. И в крайна сметка отговорът е не по-скоро. Никой не е очарован от този стил на игра, но той е печеливш. Гледаме, че те победят си ред, Англия не губи, тимът върви напред. Другата гледна точка е, в крайна сметка пък този тим беше на няколко секунди от отпадане по-рано в елиминационната фаза. Да, още на 8-ми на финалите се условат. Какво щяхме да говорим тогава? Нещата, които Мисля, че е ясно какво щяхме да говорим. Които преди в първенството говорихме, че Саутгейт не е за този отбор, той го спъва, но гледа нещата как се реда в момента, винаги се гледат резултатите. И не може да кажем нищо друго, освен в случая, че колкото и на привърженици на Англия, на тези, които не им харесва този стил на игра, най-вероятно ще го гледат още 4 години, защото като нищо този тренер ще остане този отбор. Аз лично не ми допада това да гледам, но имайки предвид, може би ние ми по-големи очаквания на фона на качеството на индивидуалния всеки един от тези футболисти, но то не е гаранция, че когато ги събереш в един отбор, те ще играят по този начин. Виждаме един Белингам, който не играе както в Реал Мадрид. Виждаме Фолдън, който се опитва да показва своят начин на игра в Сити, но не се получава. При Хари Кейн головите като че ли ги няма, ако не са доспи нещо в статични положения. Трудно е, но в крайна сметка пък е печеливш вариант. Англия на един матч от титлата и тогава наистина няма какво да кажем после. Да, и ти спомена, Саутгейт записа и няколко рекорда още преди класирането на финала и сега постигна нещо, ти също може да кажеш, ти каза, че е немислимо. Но доколко ще бъде оценяван той всъщност от изхода на финала или дори класирането на финал ще бъде достатъчно според теб, за да бъде напълно приемливо от всички този треньор да остане и за мундиала, който предстои? Ами аз смятам, че той с вчерашния матч, независимо какво ще се стигне, какво ще се случи на финала, според мен от тук нататък думата е него. Той ще решава. Той ще, от него ще зависи. Ако той иска изградил да остане. Просто така се получи, че чисто да, напълно съм съгласен с това, което Ради каза. Нали, резултатите, нещата, да, едни хора го критикуват, други, нали, са по-склонни да му простат заради резултатите. Да, отборът определено не е бляскав, макар че вчера, според мен, изиграха един много, много добър матч, особено на полуфинал, и то срещу Нидерландия, не е, нали, някакъв, да кажем, малко по-слаб отбор. От тук нататък той ще вземе решението. Според мен, с два поредни финала на Европейско първенство, никой изобщо в FA ще си позволи да каже, ми супер, резултатите са добри, обаче ние от тук нататък ще решим да подходим по различен начин, при положение, че знаем колко добри и големи имена се провалиха с... Сега то е спорно и трудно да се оценяват едни поколения с други, но знаем и преди англичаните са имали добри отбори и са се провалили грандиозно. Саутгейт не е бляскало, но постига резултати, което години наред беше болката на този отбор. Да, или пък ако не са се провалили грандиозно, не са стигали до финал, знаем, 96-та не беше грандиозен провал. Тогава просто нямаха късмет, аз по-скоро да. Или беше грандиозен провал, или пък беше липса на късмет, което също много пъти се е случило, или някакви глупави индивидуални грешки. Или гледали сме дуст. Всички, помним, да. Симън, пропуснати доспи и така нататък, но да. И другото, което аз бих отбелязал е, че ако не е друго при Саутгейт този отбор,
показва страхотно израстване в психологически аспект. Вчера за пореден път той отбор получи ранен гол, можеше да се срине и така нататък. Не, той е абсолютно точно обратното всъщност. Той не само, че не се срина, той изведнъж се мобилизира, излезна, започна да играе в футбол, показва, че е по-добрият отбор, спечели си матча с късен гол отново в продължението. Според мен психологически в момента Англия шокиращо са един от най-стабилните отбори на това европейско първенство спрямо резултатите то. Добре, хвалбите за Англия са заслужени и ради, ако обърнем гледна точка на Нидерландия, ти каза, че те са показали, че са по-слаби отбор. Да. Защо тогава през второто по време спасяванията бяха всъщност на вратаря на Англия? Защото така беше, така се развиваше до боя, бих казал, но не мисля, че в някакъв момент Нидерландия доминила и след почивката. То по-скоро може да кажем, че и двата отбора не искаха да доминират. Факт, всеки си търсеше и играеше да лува по своя си начин. Не видяхме нещо. Аз останах озадачен и продължавам да твърдя на моята позиция, че Роналд Кумен е едно от слабите звена в този отбор, чисто като познание и като начин подреждане на отбора. Сега, той самия на пресконференцията след двубоя призна, че бил изненадан от действията в халфовата линия на англичаните. Затова още в 35-та минута, когато смени Депай, пусна още един полузащитник. Значи, да. Той направи ключова рокада, променяйки на стила на игра на своя отбор. Ама те всички разбраха и на това първенство, смяната на схемата на Англия по този начин да играе стил на защитници. И това да жертваш Сака да играе по-дефанзивно, беше да се освободят възможност за Белингъм и Фолдън да бъдат по-опасни зад Хари Кейн. От думите на Кума не зле, че той е бил изненадан от това нещо и затова се е наложил в течение на двубоя да прави рокада, да се отказва един нападател, за да вкара още един полузащитник. След това на почивката направи още една смяна с Валд Вехорст, защото предишни двубои, когато Вехорст влизаше в други ситуации, наистина беше много целен, но точно в момента беше един на един, защото трябваше да го вкараш този футболист, който... за да има нападател, дали, защото иначе Мален беше нападател. Ами защо не вкара още него в началото? Искам да кажа, че... Защо не вкара Зиркзе като така, футболист? И ние говорим, че Саутгейт не прави промени, но Саутгейт в ключен момент направи и те му донесоха гола. А Куман направи чак след като стана 2 на 1, тогава вкара 2 нападатели в продължението. Е хубаво, тоест, ти си избори цяло... две смени преди по това okay, въобще. Той имаше възможност да направи още, а той не направи цяло второ по време, не направи смяна. Тоест, и гледайки отбора на Нидерландия, не съм убеден, че този тим беше на дълго-горе ниво, което нали, претендираше да стигне в финал. Просто беше изчакване с грешка, с надеждата Англия да сгреши по някакъв начин, някакво да стане, а не Нидерландия да се опита да от свой си начин да стигне до някакво попадение, както в крайна сметка англичаните го направиха. Но той дори Чави Симонс го каза след мача, ние чакахме грешка на Англия. Той, това беше изказването на самия Чави Симонс. Когато си излязал в такъв добой. А в допълнение да. На това, което каза Ради, той е абсурдно по принцип да си изненадан от стила на Англия, който беше ясно какъв ще е и как играят те в халфата линия. И кой футболист кога ще влезе, дори бяха тези неща, да. Всичко ясно. А от така, Куман малко ме излъчи в това отношение. Даже мисля, че въпросните смени накрая, които говориш, те бяха вече за продълженията. Или не. Поне смисъл за продължението. Не, по-скоро бяха вкарване на два нападателя. Еде с идеята да в оставащите минути нещо да стане да се изравни резултата. Това беше идеята. Те панаха след попадението. И мисля, че нямаше игра след това. Ако един на един се беше запазил, не беше паднал гола на Оли Уоткинс, тези смени нямаше бъдат извършени тогава. О, да, те според мен по-скоро бяха паник смени в търсене на тия две минути да се вкара някакъв гол и да се докара до продължение ситуацията. Да. Твоята оценка за Нидерландия всъщност, те отпадат на полуфинал от Англия, което обективно никой не би си помислил преди началото на турнира, че Нидерландия е по-добрият отбор или с по-добрите изпълнители. Означава ли това, че все пак лалетата трябва да бъдат доволни от достигането до полуфинал? Или пък трябва да бъдат разочаровани от това, което чувам от вас, от начина по който са провели всъщност матча? Ами те двете неща не са взаимоизключващи се. Аз по-скоро бих казал, че те трябва да са доволни от постигнатите резултати от самия шампионат, как беше проведен, изигран и така нататък. Дадоха много добри индикации. Някои млади футболисти влезнаха в този отбор, показаха, че имат качества. Изобщо, да, достигнаха до крайните етапи, което в началото беше доста спорно. Така че те като цяло могат да са, според мен, доволни от турнира, могат да се недоволни от това как изиграха последния матч, защото на практика всъщност последния им матч, този с Англия на полуфинала, беше коренно различен от този, който видяхме в основно в елиминациите, защото в груповата фаза имаха колебания, помним матча с Австрия,
Но там нататък в елиминациите показаха друг футбол, опитваха се да доминират, опитваха се да... Сякаш матча с Англия се получи някакъв такъв рубикон и те не посмяха да тръгнат да го пресичат. Те решиха да изчакат и да видят дали отсрещната армия ще тръгне тя да го пресича, а ние ще стоим и ще чакаме да видим какво ще стане. Малко така се получи. Те не се опитаха да печелят матча, което според мен беше голямата грешка, защото Англия в случая имаха качествата да ги надиграят. Иначе цялостно, сега вече ще видим дали самия Куман ще прецени дали иска да остане. Той вече заяви, че иска да остане. Но и как ще е подходът от федерацията след този матч. Защото според мен отбора има качества, има къде да се развива. И всъщност може да е още по-добър, по-интересен и по да бъде смятан по-сериозно сред фаворитите за предстоящото след две години световно първенство. Да, Ради, твоят очерк за представянето на Нидерландия. Добро, като резултат стигане до полуфинал и загуба по този начин. Това ще се гледа и Куман ще изтъкне в своята визитка. В същото време да не забравяме, че този тим имаше късмет да бъде в лекия поток. Ето Англия нямаше ли този късмет? Говорим за нидерландците. Имаха късмет да на четвъртфиналите да играят срещу най-слабия противник Турция, който беше. Иначе, така е, беше, Словакия примерно, беше много по-мощен отбор. Казвам, четвъртфиналите, ако беше примерно отбор на Швейцария, навероятно щяха да отпаднат. Тоест, моето мнение е, че Нидерландия имаше шанс, в определен двубой игра добре, но като цяло не би дал кой знае колко висока оценка на този тим, просто имаше повече късмет от нормалното. Добре, тъй като ясно е, че предстои време до финала и това време ще бъде прекарано навсякъде от анализи, очаквания, прогнози. Всъщност за Англия много е лесно да знаем какво за очакваме, тъй като ти самият спомена, и то вече на всички е ясно. Саутгейт няма да направи нещо нито радикално, нито пък да ни шокира с някаква рокада преди двубоя още. А не, аз има само едно, според мен има една единствена въпросителна в Саутгейт и това е дали той в оставащото време до финала ще прецени, че Люк Шоу е способен да изиграе 90 минути. Нищо друго. Той ще излезне по същия начин, със същия състав, няма да направи никакви промени. Това е единствената въпросителна. Дали Люк Шоу може да изиграе 90 минути? Той, видяхме миналия път, го пусна, там изигра 42 минути с продължението. Точно така, да. С продълженията. И сега го пусна на същото. Да, сега време. Същото като време, но той не беше сигурен, че няма да стигне до продължение. Тоест той беше готов да му даде доста повече време. Така че просто тези три дни ще са определящи в това дали той ще е готов да си каже Люк Шоу може да изиграе 90 минути или готов е да стартира, защото той, ако реши да заложи на него, Киеран Трибиер пак ще е на скамейката и пак може да влезе, когато се наложи. Но просто това е единственото въпросително. Там нататък отбора на Англия, сега както, нали, то малко ще го видя, ама единствено испанците, нали, ако бъдат изненадани от начина, няма кой друг да бъде изненадан от начина на игра на англичаните. Не вярвам, че в момента не изглежда чак толкова така. А и самите футболисти, естествено, не би следвало да бъдат изненадани. Да, Ради, горе-долу и към те този въпрос, наистина, може би Люк Шоу евентуално, ако играе, това да очакваме. И това е единственото относително и в двата състава, бих казал, защото испанците са ясни кои 11, ако са здрави, същото и за... Ами, очертава се, че са здрави, да, естествено, Педри, ясно, че няма да... Да, са двама от наказания, които вероятно ще започнат титуляри и всичко останало изглежда ясно, изглежда и футбола на Англия, единствено това, което коментираме, така че няма много въпросителни. Добре, да поспекулираме за финал. Испанците, гледайки вчерашния полуфинал, уплашили ли са се от Англия или може да се чувстват както всички ги спрягат всъщност за фаворит? А те, испанците, сигурност не са се оплашили. Според мен те са много уверени в стила си, в начина си на игра, в това, което показват. Те, даже бих казал, че са на моменти по-детски уверени в това, което... Именно, да. То, аз не случайно и да ги го казвам. Точно, те са по-детски уверени в себе си, всичко се получава, нали, за разлика пък от англичаните, всички ги хвалят, носят ги на ръце, има защо, отбора играе страхотен футбол, показва класа, показва желание, показва психология срещу Франция, в крайна сметка постигна един обрат на полуфинал, което си е винаги впечатляващо. Така че според мен Испания няма грам от какво да се плаши.
тук вече въпросителната е дали Англия може да изиграе втори такъв матч, какъвто изигра вчера, което вече би поставило нещата в една много по-различна плоскост и един много по-интересен финал би могло да ни предостави. Ако се върнат към това, което видяхме на 8-ми на финала, тогава шансовете, нали, не са много големи. И на четвърт финала, и в групите, може да кажем. Ради испанците, гледайки този матч, какво си казали според теб? Не е толкова зле. Те, може би, който и да беше съперник, щяха по такъв начин да разсъждават. Да, няма как по-добре да го кажа от това, което Георги използва като думи, което е силната страна на този тим, защото той е освободен психически. Той е все едно някой тим, който не е бил смятан сред фаворитите и случайно е попаднал там. Така че Испания си има своята увереност. Видяхме начина, по който тима на Франция на момент изпадна в паника. Това е доказателство за спокойствието при испанците. При англичаните, често казвам, аз виждам, че отбора така се развива в течение на турнира и предполагам, че направи още по-силен финал от сравнение с полуфинала. Ще бъде изключително интересно. Естествено, има доста време до финала, така че много анализи ще се правят. Това е сигурно. Благодаря ви за вашия сега, който направихме. Очаквайте контра всеки ден до края на Европейското първенство от 10 сутринта. До нови срещи!